Благодаря на нашите младежи за тази хубава песен, за двете хубави песни. Благодаря им за това красивото нещо, което са сътворили. Благодаря ви на вас, че сме заедно и в това море от хора. Първо виждам много гости, второто, което виждаме, че имаме хора отвън. Съжалявам, че сте на по-студено там. Правим каквото можем. Много бих искал тази вечер да се концентрирате и да ви кажа, че в тази проповед ще имам неприятната задача да казвам неща, които съм казал, но по друг начин. Защото тук все повече и повече се задълбочава проблема с различни хора, които се опитват да кажат неща, които не са така, както ние като адвентисти от седмия ден ги разбираме. Не е хубаво в адвентна църква да има 100 члена, всеки да си има мнение по всеки въпрос и да няма теологическо единство. На тази Господна вечеря ще се опитам да дам отговор на два въпроса. Двата въпроса, които виждам, че са най-спорни в църквата долу. Бях помолен заради църква Б да изнеса нещо в църква В, което е доста странно. Бих искал да отговоря на два въпроса, но ще ви помоля да не ме карате пак да обяснявам за тях след време. Затова се концентрирайте. Възможно ли е законът да бъде изпълнен от смъртен човек? Второ, какво е естеството на Христос? Като нашето ли е? Защото чух, че мнозина казват, ние можем да изпълним закона, защото нашето естество е като Христовото и след като Той е изпълнил закона, изводът е прост. Всеки от нас може да изпълни закона, ако се концентрира и се понапъне. Дали това е така? Нека да си представим, че всички сме се качили във влака на спасението. Големият въпрос е колко от нас са в спалния вагон. Тая мисъл четох някъде. Тя е като крилата фраза. Но аз бих искал да ви запитам, възможно ли е да проспим най-важните християнски истини? Да или не? Бих искал да кажа, че не просто е възможно, това е реално. Християнството, за съжаление, проспива най-големите истини. И не случайно прочетох от сестра Вайт, защото това ме интересуваше, че тя казва, до ден днешен спасителният план остава неразбран. Ами ако той спасителният план остава неразбран, какво да кажем за другото? Започвам с първия въпрос. Възможно ли е човек да изпълни във всяко отношение закона? Аз ще подходя по един нетрадиционен начин. Винаги, когато аз подхождам по този начин, съм предизвикан да го направя. Аз проповядвам Писанието. Тая вечер ще проповядвам Писанието и духа на пророчеството. Духа на пророчеството е дадено да ни върне къде? При Писанието. Аз ще кажа първо какво учи Писанието, но след това ще подкрепя това, което смятам, че трябва да знаем с духа на пророчеството, за да не кажат хората, ма той, вашия пастор го казва това, ама дали е така? Започваме. Римляните, 8 глава. Втория стих. Защото законът на животворящия дух ме освободи в Христа Исуса от закона на греха и на смъртта. Много искам да ви запитам. Кой е законът на греха и на смъртта? Павел тук пуска една бомба в цялата теология на Новия Завет. Това е истинска бомба. Особено в адвентния свят. Да пуснеш на Павел думите, това е бомба. Кой е този закон, който Павел нарича закон на греха и на смъртта? Кой е законът? Това е моралният закон. Защо тълкувам този текст така? Първо, защото няма по какъв друг начин да го изтълкувам. Второ, защото връзките в текста на Павел са железни. Заплатата на греха е смърт.
Римляни 6:23. Нали така? Закона на кое? На смъртта. Тук. Връщате се в 3 глава на Римляните. Чрез закона става само познаване на греха. 20 стих. Закона на греха и на смъртта. Тези 3 текста обясниха ли фразата? Обърнете внимание, че Павел не нарича моралния закон закона на избавлението. Не го нарича закона на спасението, а го нарича закона на греха и на смъртта. Единственото нещо, което може закона да ти даде, е да познаеш греха. Но той е закон и на смъртта, защото когато си познал греха, вече си смъртен. Стана ли ясно? Закона никога не е имал за цел да избавя. Избавя автора на закона. Светия Дух дава сили за обнова. Казал съм и пак ще кажа. Закона представлява некролога във вътрешния ти джоб. Законът те поглежда, ако го приемем като човек, и ти казва: мой човек, ти си осъден на смърт, ето ти некролога, носи си го в джоба. Ти си осъден на смърт. Законът не може да направи повече от това да ти напише некролога. Той не може да ти даде сила за нещо. Затова се налага да те заведе при Христос, да те оправдае чрез вяра, по благодат, сам Той, без твоите заслуги. Колкото и да не ни харесва това на нас. Четете Галатяните, цялото послание. Закона просто ни хваща за ръчичка и казва: понеже аз не мога нищо, ето го Спасителя, Той да те спасява от мен. Искам да чуем нещо много важно. Знаете ли от какво се налага Бог да спаси човека? Налага се Бог да спаси човека от себе си. Налага се да бъдем спасени от Божия гняв. Защото ако четете 1 глава на Римляните, ще видите, че Божия гняв се открива против всеки, който надига глава или мисъл срещу небето. Бог ни спасява не толкова от греха, колкото ние си мислим, колкото от себе си, защото докато има грех, Той трябва да ни убие, понеже Той е въплатената светост. Бог се налага да ни спаси от себе си. Преди да започна да казвам какво учи сестра Вайт, ще ви кажа, че аз много бих искал да мога да изпълня закона във всеки един момент. Много искам. Във всяко нещо. Аз искам и ти да изпълниш закона във всяко нещо. Сега въпросът е дали можем, или ако не можем, защо? Това са големи въпроси. Започваме. Избрани вести, книга 2, страница 431. Сестра Вайт казва: душата ми е много тъжна. Защо е тъжна душата на сестрата? Като виждам колко бързо хора, притежавали светлината и истината, ще приемат измамите на Сатана и ще бъдат омаяни от фалшива светост. Ще бъдат омаяни от фалшива светост. Не е фалшива светостта, с която се хвали един човек, който казва, че аз мога да изпълнявам закона. Това е фалшива святост. И на всичкото отгоре е нарушение на заповедта. Не лъжи. Защото няма човек, който вътре в себе си да не знае, че е съгрешил 45 милиарда пъти срещу Божия закон. Продължавам надолу. Избрани вести, книга 3. Преди малко цитирах книга 2, сега 3, страница 306. Той цитат много искам да го върна на нашите гости да го чуят, защото в моята църква аз съм го изнасял. Само тези, които са далеч от Христос, твърдят, че са безгрешни. Само тези, които са далеч от Христос, твърдят, че са безгрешни. Тоест, колкото си по-далеч от Христос, толкова мислиш, че си по-свят.
Ако си близо при Христос, ще се видиш като дявол. Колкото си по-далеч от Него, се виждаш като херовим. Това е истина. Избрани вести, 3 книга, 307 страница. Не можем да кажем аз съм без грях. До кога? До кога? Което значи, че преди това нещо е невъзможно. Да кажеш аз съм без грях. Изпълних закона във всичките му изисквания. До кога? Докато това смъртно тяло не бъде променено съобразно неговото славно тяло. Валка, ясна ли за малко? Сега, ако брат ми каже, аз изпълних закона, първото нещо, което ще направи, знаете ли? Ще му каже, я пипна, бе. Да, ти си с променено естество, затова е така. Мерси. А ако някой претендира, че може да изпълни целият закон, преди това, което сестра Вайт пише, да знаете, че най-вероятно ще наложи да го пипнете, може и да е преобразен преди цялата църква. Откъде да знам? Той би трябвало да бъде преобразен в каквото е Христовото славно тяло след възкресението. Познавате ли такъв човек в Кюстендил? Не. Продължава сестрата. Когато светите бъдат прославени. Кога е това във времето? Кога е това? Вашето време, при пришествието. Когато светите бъдат прославени, тогава и само тогава ще бъдем в безопасност да твърдим, че сме спасени и безгрешни. Много хора казват, ама аз не твърдя, че съм безгрешен. Аз пък питам, какво твърдят, когато казват, че не нарушават закона? Какво твърдят, ако не нарушават закона? Че са безгрешни. Те не го казват директно, но то се подразбира. Сега слушайте внимателно. Тъй като сме грешни и несвети. Чухте ли го? Това е причина. Сме грешни и несвети. Ние не можем, казва сестра Вайт, да бъдем съвършено послушни на светия закон. Какво казва сестра Вайт? Ние не можем да бъдем съвършено послушни. Правиш колкото можеш, нали така? Не можем да бъдем съвършено послушни. Пътят към Христос, страница 63. И ясно ли е казано? Аз ще обясня в една специална проповед, още месец януари, не знам кога, сега ще видим как ще ми са пътуванията, може да ми се наложи да пътувам, една специална проповед. Защото сестра Вай трябва да се разбира по един много специален начин. И никога не бива да вземеш един текст неен, защото тя има цитати, в които казва, че можем да изпълним закона. Има такива цитати. Трябва да разберем защо веднъж тя казва, че можем и защо веднъж казва, че не можем да го изпълним. Тук само ще ви подскажа. Защото тя иска да мотивира хората да изпълнят закона, затова им предлага идеята, че те могат да го изпълнят. Да направят максималното усилие да го изпълнят. Но когато става въпрос тя да обясни нещо конкретно и за да стане ясно, че тя разбира библейската истина, тя казва, че човекът не може съвършено да изпълни Божия закон. Ако някой твърди, че закона може да се изпълни, той най-вероятно не знае цитата, който цитирам аз. Че ние съвършено не можем да изпълним Божия закон. В този баланс истината трябва да бъде открита теологично. Защо сестра Вайт смята, че не можем да го направим? Чуйте защо. Римляните 8 глава, 7 стих, пропуснах да прочита този текст преди цитатите, макар че там му беше мястото. Копнежът на плътта е враждебен на Бога, понеже не се покорява на Божия закон, нито пък може. Коя е най-важната фраза? Нито пък може. Той не се покорява. Какво означава копнежът на плътта? Днеска младите ми задаваха различни въпроси и аз им казвам, искате ли да ви кажа една много грозна истина? Те казват, кажи. Казвам, идете на сватба. И ще видите как едно момче, дето е казало преди 5 минути на жена си. Обичам само теб и искам да бъда само с теб.
Обърнете внимание, че ще хареса някоя дама от сватбата и ще й фърли 10 погледа до края на сватбата. Аз не искам да се смеете, искам да мислите е тук. Това е много лошо. Човешкото естество, ако го оставиш, ако му пуснеш конете, къде ще отиде? Враждебно ли е човешкото естество на Бога, да или не? Знаете ли какво е човешкото естество? Когато един човек се кръсти, няма значение дали е адвентна църква или някъде, той е най-скъпа на свиня. Трябва му само локва, за да се бухне в нея. Това е много лошо. Вижте Юда, вижте посланието. И скъпаната свиня се върна да се валя в тинята. Така ли? Аз това сравнение не го измислих сам. Просто исках да видя как ще реагирате, затова го разказах с мои думи. Нашето естество е много, много лошо. И затова се налага Бог да работи много с нас. И не за ден, не за два. Той ни е дал цял живот да се поправяме, защото Той знае, че ние сме толкова развален плод, че Той няма как да бъде преобразен, ако не дойде благодатта на Христос. Чуйте сега. Адвентистите от седмия ден вярват, страница 89, това вече е нормативен документ, какво вярват адвентистите от седмия ден, защото някои ми казват, откакто дойде благодатта и откакто аз имам Светия Дух, откакто съм се кръстил, не трябва да се грешавам. Някои пък даже викат, че не се грешават, но други ми казват, почти не се грешавам. Лично аз не знам какво значи почти не се грешавам, но това е друг въпрос. Та вижте какво казват нашите хора. Новият живот, промененият човек, не изключва, новият живот не изключва риска от съгрешаване. Какво значи това? Че човек пада и става. Не става въпрос да си планираш да гръмнеш папата или да му откраднеш шапката. Не става въпрос за такива неща. Става въпрос, че човек малко или много в мисълта си, в действието си, в думите си, в жестовете си, той греши. Кратка адвентна енциклопедия, друг нормативен документ на адвентната църква, това е норма за вяра. Ако не вярваш това, не си адвентист. Необходимостта от Божията благодат проистича от неспособността на грешника да отговори на изискванията на закона. Какво значи това? Неспособността на грешника да изпълни изискванията на закона. Кажете го просто. Понеже грешника не може да изпълни закона, се нуждае от Божия благодат. Сванахте ли? Видяхте, че сестра Вайт казва, че човека не може да изпълни закона. Неговата пълнота е съвършено. Видяхте, че два различни нормативни документа на Световната адвентна църква, това не са частни изказвания, това е Световната църква го е гласувала в лицето на Генералната конференция. Двата източника, трите на сестра Вайт, казват, че човек не може да изпълни закона. И ние не бива да се гордеем с това, а трябва да се чувстваме зле от това. Ние би трябвало да искаме да го изпълним. Въпросът е, че не можем да го направим в абсолютно пълния случай, както нашия ум би искал. Напълно сериозно ви казвам, че и аз искам да вдигна 400 кг, така, докато си ям закуската. И да си правя серийки на Леваско с 400 кг. Ама я питайте културиста, дали ще мога да си направя серийки с 400 кг. Искам. Най-хубавата щанга ще си купя. Ама ще правя всякакви тренировки. Ще стигна ли до там някога? Никога няма да стигна до там. Може да развиеш хубави мускули, да имаш хармонично тяло, но това е непостижима цел. Човек, който дълбоко в гена си е грешник, черен и мътен, като мастило и като гарван, той не може да ражда булки в мисълта си в бяла одежда. Умишлено се изказах така, за да разберете какво имам предвид. Обърнете внимание, продължавам. Кратка адвентна енциклопедия, страница 121. Абсолютна, безгрешна съвършеност ще бъде постигната тогава, когато смъртното естество се облече с безсмъртие. Тази мисъл наподобява на мисълта на сестра Вайт. Нали видяхте? Тя казваше абсолютно същото. Чак когато естеството бъде променено от Христос при второто пришествие, чак тогава човек ще може да каже, аз вече съм далеч от това. И не защото той е далеч, а защото Бог го е поставил далеч. Благодатта си. Един цитат, който също засяга тази идея.
адвентистите от седмия ден вярват. Аз нарочно ползвам различни книги, да видите, че пише едно и също, макар с различни думи. Казва, всички вярващи, тук пропускам нещо, имат постоянна нужда от ежедневно оправдание. Добре, аз питам, хубаво де. Нали Христос ме оправда, като се кръсти в 86-7 година? 20 юни 87 съм кръстен. Нали? Той ме оправда тогава. Защо имам нужда всеки ден? Какво правиш всеки ден? Всеки ден какво правиш? Ако ти си съвършен и бял като ангел, защо е нужно всекидневно оправдание? Всички вярващи имат постоянна нужда от ежедневно оправдание, дарявано от Христос. Ние се нуждаем от това поради. Каква е причината, поради която се нуждаем от това? Поради прегрешенията на съвестта и поради грешките, които извършваме несъзнателно. Ами какво да правим с съзнателните? Само несъзнателни грехове ли имате? Честно, така, сложете си ръката на сърцето. Не ми казвайте нищо на мен. Сложете я на сърцето и си отговорете сами. Само несъзнателни грехове ли правите? Стана сложно. Притчи, 20 глава, 9 стих. Писанието казва нещо много, много интересно. Кой може да каже: очистих сърцето си, чист съм от греховете си? Писанието пита, кой може да каже това? И знаете ли какъв отговор подразбира този еврейски въпрос? Той подразбира отрицателен отговор. Никой не може да каже, чист съм от греховете си. Никой. Доста ми е странно. Ангелите, които са около мене, които ми разказват, че не се грешават срещу закона, са ми доста интересни. Точно тези ангели ми правят най-много въртели. Умишлено се изразявам с тая дума. Когато почнем нещо да говорим, те винаги са хората, които ще създадат дисхармония в групата, с която сме. Те все винаги знаят най-много от всички, все винаги са прави и са най-чисти и въобще не виждат колко гняв влагат във всичко, което правят. Аз искам да ви питам, колко процента гняв трябва да има в любовта, с която обичаш ближния си? Ако един човек смята себе си за безгрешен, да знаете, че той най-вероятно се смята за най-умен. Вероятно той се възприема като най-красив, най-богоугоден в Божиите очи. И тебе, грешника, там някъде долу, той въобще не те забелязва. И почти в автодиалог той си говори сам със себе си и се наслаждава на своята красота и на своята мъдрост. Елена Вайт казала простичко изречение в Патриарси и пророци, страница 28. Няма безсмъртен грешник. Аз обаче имам въпрос към нейното изречение. Защо няма безсмъртен грешник? Защо има само смъртни грешници? Много просто. Апостол Павел обясни. Закона на греха и на кое? И на смъртта. Следователно има нарушение на закона. Между другото, аз не съм сигурен, трябва да ви питам все пак. Има ли някой от вас, който познава човек, който няма да умре или не е умрял от 300-400 години? Я да видя. Ами знаете ли защо е така? Защото няма безгрешни хора на тази земя и защото никога не сте срещнали и няма да срещнете, защото единственият безгрешен на тази земя е бил Христос. Сега вече ми става много трудно, защото трябва да отговоря на втория въпрос, а е много голям проблем да кажеш истината по този въпрос, така че ще чуем една песен първо да взема малко въздух, след което ще отговоря на въпроса: верно ли е, че Христос има като нашето естество? За това е изпълнил закона и ние трябва да се вгледаме в него, да разберем, че на нас не е възможно да направим това.
Janavdeva mange sama, Janavdeva mange mula, Janavdeva grijine stud mange, kajdehe sama. Janavdeva mange sama, Janavdeva mange mula, Janavdeva grijine stud mange, kajdehe sama. Moj život ostuke kada, Deva me to anaf neka vazda. Isuse samo rekšajte kera, Deva me koko čija te pera. Moj život uke me kada, Deva me to anaf neka vazda. Isuse samo rektutar manga, Deva me ko nebe tu te dika. Зная, Боже, желаешь ли, знам, Исусе, пожертван си. Зная, грижи полагаш за нас ти, знам, обичаш ни. Зная, Боже, желаеш ли, знам, Исусе, пожертван си. Зная, грижи полагаш за нас ти, знам, обичаш ни. С правда обичаш ни ти, Господи, даже грехът ми прости. Нежен си, мирни даряваш от Тека, благ си ти, Господи, щедър си. С правда обличаш ни ти, Господи, даже грехът ни прости. Нежен си, мирни даряваш от Тека, благ си ти, Господи, щедър си. С правда обличаш ни ти, Господи, даже грехът ми прости. Нежен си, мирни даряваш утеха, благ си ти, Господи, щедър си. Естеството на Христос като моето ли е, като вашето ли е, или е различно? Това е любимата песен на тези, които казват: можеш да изпълниш закона, след като Христос го е изпълнил. Какво естество е имал Христос? Аз ще отговоря с Библията. Ако на някой не му стига, ще ви дам и цитат. Сега искам да си извадите Библиите, после за да нямаме главоболие. Псалом 51, 5 стих. Ето, родих се в нечестие и в грях ме зачена майка ми. Това си ти, това съм аз. Това е цар Давид. Родих се в нечестие, в грях ме зачена майка ми. Самото зачатие е станало в условията на грешна човешка плът.
от грешен човешки баща. Сега чуйте един стих и ми кажете каква е разликата. Защото аз обичам да слушам писанието, а на мен обикновено ми дават цитати от баба Ванга или от някой друг там. Ето писанието е мярката. Лука 1:35. Ангел в отговор рече на Мария: Светия Дух ще дойде върху ти и силата на Всевишния ще те осени. Затуй и светото, онова, което ще се роди от тебе, ще се нарече Божий син. В тази ситуация има 3 различни неща. 3. Светия Дух ще дойде върху ти. Нито една жена в махлата не е родила от Светия Дух. Второ, светото, което ще се роди от тебе. Има ли в нечестие се родих и в грях ме зачна майка ми? Да или не? Светото ще се нарече Божий син. Има ли някой от вашите деца и вие самете да сте Божий син, Божия дъщеря буквално? Става много сложно. Плътта на Христос еднаква ли е с нашата? Да или не? Не. Категорично не. За да нямам проблеми, аз съм се застраховал. Извадил съм един цитат. Чуйте внимателно. Но нека първо да обясня. Който е роден в грях, той изцяло е грешник по порода. Ти или си вълча порода, или си пудел. Схванахте ли разликата? Не може един слон да роди мишка и мишка да роди крокодил. Каквото сееш, това идва. Казано по друг начин. Ако ти си изцяло грешен, по семка, там където са се срещнали майчиното и бащиното, яйцеклетката и сперматозоида, ако ти оттам си грешник, нямаш шанс да излезеш от греха. Единственото право, което имаш, е да умреш. Това ти е правото, защото си го наследил. Не ми харесва това право, но това ти е правото и последицата. Това означава, че ако всички хора са в грях заченати, след Адамовото съгрешение, нали така? Във всеки от тях живее злото, тук отвътре. Въобще не е необходимо аз да дойда да те изкушавам, да крадем, да лъжем или там не знам какво да правим. Въобще не е нужно греха отвънка да влиза в теб, за да умреш. Това не е нужно. Дори едно детенце да го закараш да се роди в един манастир, в един метох, ако е момиченце, и то никога да не е виждало мъж, да няма никакви изкушения и така нататък. Това дете пак ще умре, защото то е грешно по порода. Умишлено използвам тази дума. То ще умре. Ама храни го с банани, с ябълки, с круши и дай му най-хубавите салати и най-добрия зехтин. Каквото и да го правиш, вари го, печи го на 80 години, на 100 години си отива. Каква е разликата между Христовото естество и това естество, което имаме ние с вас? Той не е имал изкушения отвътре. Схванахме ли? Всеки един от нас има изкушения отвътре. Изкушение и отвън. Не дай Боже изкушението отвън да съвпадне с изкушението отвътре, става късо съединение. Направо избихме рибата. Това става. Христос не е имал вътрешно разположение към грях. Сатана е искал да му внесе вносна стока, кола втора употреба. Обаче какво му е казал Христос? Момченце, ял ти ли да играеш на топчета? Къде си тръгнал да се занимаваш с мен? Сатанинската природа каква е? По-грешна от нашата. Той е донесъл на нас. Грешната е падналата сатанинска природа. Тя е по-паднала от нашата. Предлага на Христос да играят на шикалки, на топчета.
Христос му казва, не става, приятел. Не става. Сатана е можел да изкушава Христос отвън. Може ли да изкушава Христос отвън? Но изкушение в себе си той не е имал. Самия той не е могъл да ражда изкушение. Вие раждате изкушение всеки Божий ден. Аз раждам изкушение всеки Божий ден. Се налага да се борим с тях. Кажи, дай един пример. Тия лоши мисли, дето ви минават през закъла, няма значение колко са малки, дребни или набързо. Това какво е? Това са изкушения, които се раждат вътре. Ти можеш да бъдеш сам в стаята си, но то се ражда и ти му казваш, стоп, или го оставаш да се развива. Христос не е правил това. Неговото естество е било свето и бяло. Той е дошъл на бял лист. Имал е възможност да се греши. Така пише сестра Вайда в живота на Исус, 21 страница. Че Бог го изпраща с риск да загуби вечността. Отец го праща, нали? Той е можел да замърси страниците си. Страниците на живота си. Но злото е можело да дойде само отвън. И никога отвътре. А за нас не е необходимо да дойде отвън. Ние вече си го имаме къде? Ние вече си го имаме вътре. Сложно ли стана? Един цитат, за да няма проблеми. Слушайте сега. Исус, първо да кажа, адвентистите от седмия ден вярват. Това е лицето на адвентна църква пред всички църкви в света. Какво вярват адвентистите? Цяла книга сме написали, да кажем на света, ние вярваме в това. Страница 49. Исус имаше нашето естество с всичките му слабости. Слабости значи да се уморява, да му се доспива. Нали разбирате? Това са слабостите на естеството. Но беше свободен от наследствената поквара или развала и действителен грях. Аз съм роден от майка и от баща, които са грешни. Аз имам наследствена поквара ето в това тяло. Той какво е нямал? Нямал е естествена поквара. Нямал е естествена развала. И после в целия си живот не е допуснал това да влезе в него. Ние нямаме нужда да го пускаме в нас. То просто си е в нас. Ние се раждаме с него. Чуйте сега. Исус нямаше никакви зли наклонности или предразположения. Нито дори грешни страсти. Кой може да гласува, че тия неща ги няма? Можете ли? Сега чуйте как продължава цитата. За разлика от падналото човечество, духовното естество на Исус, нравственото в него, нравственото, това, което е добро. Чуйте. Духовното естество на Исус е чисто и свето, свободно от всякакви петна от грях. И сега чуйте много внимателно какво учат нашите теолози, които са теолози от страшна класа. Тази книга не е написана от Сулюент Пулю. Не е написана от един човек, тя е написана от огромен екип и е гласувана от още повече хора. Чуйте сега, в края. Би било погрешно да се мисли, че Христос е всецяло човек като нас. Би било погрешно да се мисли, че Христос е всецяло човек като нас. Ще спорим ли по този въпрос? Много искам Христос да има моето естество. Знаете ли що? Защото ми е много мъчно, като отида на погребение. За да не ми е мъчно, аз просто ще му кажа: брат ми, стани. Какъв ти е проблем? Обаче аз и да викам, няма чуй никой. Христос е Бого-човек. И сега, защо е възможно той да ми бъде пример? Защото той е можел да се греши. Това зло, което е идвало отвън, той е можел да го избере, ако иска. Разбирате ли? В този смисъл, величието на неговия нрав е в това, че въпреки, че идва с бял лист, Бог не го е направил да остане с бял лист, а е имал възможност да изцапа листа си. Сега ще кажете: добре, ама защо Бог не го е пратил да бъде с нашето естество? Защото Бог не може да бъде едно с греха.
Той не може да бъде и Бог човек и в същото време да е грешен. Бог се бори срещу този свят и въобще в универса най-вече срещу греха. Той няма друг противник. И в случая Христос не е можел да дойде с човешко естество, такова като моето и вашето. Защото ако Той е дошъл с тези грешни наклонности и предразположен към зло, Той не би могъл да ме изкупи дори да умре. Трябвало е да дойде някой, който да може да изпълни закона, да е над закона и да умре за онези, които не могат да изпълнят закона. Става ли ясно? И точно за това само благодатта на Христос спасява грешника. Една от най-проблемните ситуации е да разправяш на хората, че Христос има като твоето естество, затова ти си длъжен да изпълниш закона. Хубаво е да изпълним закона. Правете всичко, което е възможно да го изпълните, доколкото на вашето естество е възможно. Но да кажеш, че имаш Христовото естество, това не е сериозно. И аз съм учуден как е възможно един пастор да си позволява, едни пастори, много пастори да си позволяват, да кажат, че Христос има моето и твоето естество. И по този начин да ти вменяват вина, че ти не си изпълнил закона, а би могъл да направиш това. Не знам. Би било погрешно да се мисли, че той е всецяло човек като нас. Това беше заключението, което нашите учени дават в този най-официален за адвентна църква документ. Повтарям, адвентистите от 7-ми ден вярват, 49-та страница, вземете си книгата и си проверете, защото мнозина, знаете ли как четат? Днеска ще имам библейски час за смъртта. Прегледа малко, разбрал, не разбрал, отива да разправя. И от тази книга е прочел 3 страници и после ти разправя какво учи Световната адвентна църква. Трябва да познаваш всяка запетайка на Световната адвентна църква, за да кажеш какво учи тя. В случая тя учи, че Христовото естество не е като нашето. Колкото и да не ни харесва това. Сега обаче бих искал да запитам, защо толкова хора казват, аз мога да изпълня закона и аз имам естеството на Христос? Много прост отговор за 30 секунди. Защото са толкова горди, толкова са болни, че искат да бъдат равни на своя Господ. Бог е казал, че ангел да дойде не може да спаси хората. Ангел, и то не паднал в грях. Той не може да спаси хората. И ако Христос е бил в нашето естество, Той е бил по-долен от ангелите. Така учи и 8-ми псалом, така учи и в Евреите посланието. Христос е бил по-долу от ангелите. Може ли Той тогава да изпълни това, което се изисква? Той трябва да е над закона. Той се ражда под закона, но понеже е изпълнил закона, къде е? Над закона, като негов законодател. Завършвам, защото аз не знаех, че толкова бързо върви времето. Сега искам да чуете един цитат. Той е от адвентистите от 7-ми ден вярват, страница 89. Чуйте го много добре. Той цитат е на живот и смърт. Нито христоподобният характер. Леле, това е най-хубавото. Нашите казват, хубаво е, ма не е достатъчно. Нито христоподобният характер, нито безгрешното поведение са основание да бъдем прияти от Бога. Дори да постигнеш човешка безгрешност, не мислиш лошо, просто можеш да си хванеш мислите. Дай Боже да го можеш. Макар че съм сигурен, че не можеш, защото и аз съм човек, и аз съм човек с воля и съм си мислил, че кой знае какво мога с воля. Накрая разбрах, че нищо не мога с воля. Дай Боже да хванеш всяка мисъл. Дай Боже всяко твое поведение да е перфектно от гледна точка на закона. Да си христоподобен, да си благ. Нашите учени казват, че това не е достатъчно. Кое е достатъчно? Спасителната правда идва от един единствен праведен човек – Исус. И не се вменява чрез Светия Дух. Какво значи да ти се вмени едно нещо? Да ти бъде дадено безвъзмездно по благодат. Не можеш да постигнеш нещо в този свят, което да те предложи пред Бога, да имаш предимство пред всички останали. И да кажеш, ето Той ме спаси, защото съм добър, защото съм христоподобен, защото съм безгрешен. Нито христоподобието, нито безгрешността по-човешки са достатъчни. Мога да приличаш на Христос и физически, и на дявола умствено. Това е възможно на нашия свят. Завършвам.
Галатяните 2:20 и 21. Няма да чета всичко, защото ги знаете наизуст, но за мен е важно тук принципа. Принципа на мислене какъв е. Чуйте. Първо ще прочета 21 стих, после ще се върна на 20. Не осуетявам Божията благодат. Обаче, ако правдата се придобива чрез закона, тогава Христос е умрял на празно. Сега, ние с вас можем да направим две неща. Или да гласуваме да изключим Павел, или да гласуваме той да остане член на Адвентна църква. Който е да изключим апостол Павел, който казва, че ако един човек придобива спасение чрез дела и Христос по този начин е умрял на празно, който иска да изключим Павел, я да гласува. Той е еретик, този човек, защо не гласува? Значи, то ясно е писано. Христос на празно е умрял. А защо е умрял Христос? Защото няма въжена стълба към небето, по която да можем да се качим сами. За това. 3 глава, 13 стих, после ще се върна на 20 на 2. Христос ни изкупи от проклетията на закона. Нов силен израз. Коя е проклетията на закона? Закона казва, майго, той нищо не става. Той става само за смърт. Това казва закона. Тия стават само за смърт. Идва Христос, трябва да промени този жест. Да отвори ръце и да каже, елате при мен, защото закона къде ви праща? По дяволите? Или по ангелите, както ви харесва на вас? Закона казва, ти трябва да умреш. Христос казва, ако искаш да живееш, трябва да те спася от проклетията на закона. И как? Като стана проклетия, не проклет. Проклет значи да го вземеш в естеството си, да го имаш отвътре. Като стана проклетия, как е станал проклетия? Като е взел всички проклетии на закона, които осъждат нас върху себе си. Всъщност, ако има някой, който да е разпънал за Христос, това е законът. Не знам дали това ви харесва. Христос е умрял, за да спаси нас. Но е трябвало да ни спаси от закона и от гнева на своя Отец. Законодателя на закона. Завършвам с 20 стих на 2 глава, защото нямам време. Се разпнах се с Христа. И сега вече няма живее. Се разпнах се, какво значи? Значи прави каквото може в християнската си опитност. Това може, това прави. Се разпънал се с Христос. Дал е на Христос да го разпъне. И сега вече не аз живее, но Христос живее в мене. А животът, който сега живее в тялото, живее го с вярата, която е в Божия Син, който ме възлюби. Гледай колко хубаво. Който ме възлюби. И предаде себе си за мен. Закона никога не е предал себе си за вас. Закона е предал вас на огнения пъкъл. Това е истината. Идва Христос и ви спасява от огъня. Идва Христос и ме спасява от огъня. И ако някой не приеме отворените обятия на Христос, има един град, във всеки град има такъв град. Града на тишината. Сещате ли се за къде говоря? Имаше едни гробища в Ямбол, на които пишеше очакваме ви. Сериозно. Говоря сериозно, не го измислям. На портала пишеше очакваме ви, защото всички са оттам. Ако Христос не застане между нас и закона, спукана ни е работата. Той е допуснал проклятието на закона. Вместо да падне върху нас, да падне върху него, за да може той със своята праведност после като ни облече да каже на закона, ай сега си гледай работа. Нали техния грех го взех аз на себе си. Моята смърт плаща тяхното спасение. А вън от това всичко е религиозни приказки. Бог да ни помогне. Библейската теология да ни освободи. И Павел го казва, Бог ме възлюби и предаде себе си за мене. Бог те е възлюбил и е предал себе си точно за тебе. Защото закон е искал точно ти да си отидеш завинаги от вечността. Бог да ни помогне да знаем тези величествени неща и да бъдем спокойни. Амин.